Време е да разбием някои митове в учителската професия, които вече много не ми харесват. Да, хайде да започваме. Номер 1. Аз ходя при учител на уроци, значи всичко ще ми е в кърпа вързано и ще го науча. Да, учителят много помага, факт, но не зависи само от него. Не става просто с фония и с канчето да се налива знаята в главата. Трябва и вие малко да си мръднете пръста, нещо, което много разочарова хората. Номер 2. Защо пак ми задавате тези въпроси? Какво съм правила събота и неделя? Какво ще правя през седмицата? Какво работя? Дали съм женен? Имам ли деца? Какви езици говоря? Къде пътувам? Аз обичам да казвам на моите ученици така. Не искам да знам истината. Искам просто да говорите. Така че ако щете ме излъжете. Все тая. Не сме клюкари по професия. Просто искаме да ви накараме от началото да започнете да говорите за нещата, които са свързани с вашето ежедневие, защото това е началото. След това, като започнем да говорим за политика и за икономика, ще си говорим и номер 3. Ние не сме ходещи речници. Съжалявам. Ако в някакъв момент изведнъж ви хрумне някаква дума и я изстреляте просто така в нищото, не се чудете, ако вашия учител не може на момента да я каже как е. Не защото ня знае или е по-малко професионалист от учителя в съседната стая или от вашия приятел, който я е намерил и я е запомнил. Просто когато сме в конкретна тема, нормално е да се разсеем. Не дейте, съдете и не очаквайте, ние сме хора. Не сме Google Translate или някой речник, който в момента може да потърси нещо и да изплюе. Успях ли да разбия някой мит във вашето съзнание? Много ще се радвам. А вие ни последвайте за част 2.